Казвам се Мария Белчева, кмет съм на община Куклен, вече втори мандат. Предстоят ни най-светлите празници в православният календар. Това са великденските празници. Тук при нас обръщаме внимание най-вече на традициите и традиционното празнуване на празника, като празника се състои основно в приготовленията за Великден, в поста, в църковните служби. Казвам се отец Иван Ставропорен иконом Иван Щатов. Възкресение Христово. Това е един от най-светлите, най-великите празници за целия християнски род. Няма по-важно събитие, което се е случило преди 2000 години, от раждането на Исуса Христа, и то от девица. По-късно неговото кръщение в реката Йордан от свети Иоанн Кръстителя. Това са едни времена, в които Бог е показал своята сила, своята слава. Тази седмица е именно Страстната седмица, както я наричаме, или великите мъчения на Господа Исус Христа. Но тези мъчения са славни, защото донесоха и Неговото възкресение. Така че за нас Той е, разбира се, възкресение и спасение. Имаме голямата радост да посрещаме светлото възкресение Христово и затова ще пожелая на всички да бъдат живи, да бъдат здрави, да може тази болест, която има в момента не само в нашата страна, но и в много държави, да изчезне завинаги и хората да бъдат щастливи и радостни. Предвид пандемията, миналата година не успяхме да направим празника така, както обикновено го правим. Тази година се надяваме, че нещата ще бъдат по-спокойни. Като основната наистина цел на всички ни в това забързано ежедневие, да се видим с близките си, с познатите си, да изразим подкрепата, обичта си и уважението си един към друг. По-специфичното за нашата община е, че сме мултикултурна община. Основните етноси са българският, турският и ромският, но всички заедно почитаме и уважаваме празниците си. И Киргьовден е един от уважаваните от всички ни празници. Единственият празник, може би, който празнуваме и трите етноса. В училището правят открити уроци, в които всеки един етнос от децата показва начинът, по който се празнува празникът в дома. Доста инициативи се правят като цяло за интегриране на трите етноса, за уважаване на традициите на другите обичаите и откриването на доброто и колоритността в това да бъдеш различен. Първата година на 2020, реално от новите ни мандати, ни изправи пред едно сериозно предизвикателство от COVID. Наложи се да работим в по-друга обстановка, наложи се да проверим себе си, доколко можем да бъдем устойчиви, доколко можем да имаме доверие един на други и доколко можем да бъдем организирани и отговорни. И че можем да не спираме работата и да продължаваме да изпълняваме целите си, въпреки ситуацията, без да се подаваме на страха. Казвам си Илка Димитрова и съм ръководител на хора към читалище Никола Йонков Вапцаров, град Куклен. Хора е създаден преди 30 години и много от жените, които пеят в този състав, са от създаването. Казвам се Елена Филева. Тук съм родена, в град Куклен. Жените са много дисциплинирани и това им помага да взимат първи места. И съм на 87 години. Пея в хора много отдавна. Всички ние с желание участваме в празненствата, които се провеждат в Кукленска община. Много сме обединени, много се обичаме, караме се помежду си. Имаме разправи, но се търсим. Не можем седмично, поведнъж трябва да се видим, да се съберем на кафета. И в момента, в навечерието на този хубав празник Великден, искаме да поздравим всички жители на Кукленска община с една песен. Георги Тодора Думаше. Георги Тодора Думаше, Тодоро любе хубаво, Георги Тодора Думаше, Тодоро любе хубаво, облечи нова премяна и на ни златни алтари.
появиха се нови видове услуги, които общината започна да изпълнява, най-вече насочени в социалната сфера, като обслужване на възрастните хора, помощ в кризисната ситуация. Община Куклен получи награда за инвеститор на годината, която ни беше връчена лично от министърът на икономиката. Успяхме да довършим един много важен проект за общината. По програмата ни скъцаме, това е довършване на централната градска част с изграждане на много красив и удобен парк. След засаждане на нова растителност засадили сме над 3000 храста и над 300 вида дървета. Подходи има по цялото трасе на парка, където могат да се виждат майки с колички или хора с затруднения, тъй като това определено беше трудно за старото разпределение на пространството. Освен това успяхме да асфалтираме всички улици, които бяхме заложили като програма миналата година, с сменените водопроводи, тротуари, въобще да бъдем цялостен завършен вид. По европейски проект успяхме да реализираме подновяване на футболно игрище в двора на училището, което направено с изкуствена трева, на което децата доста се радват. Успяхме да направим открита класна стая с помощ от КЦМЕ отново. Правихме много ремонти и по малките населени места. Сега доста сериозно предизвикателство, бих казала, ни е разработването на туристическата зона в общината. Така че това ще ни е един от приоритетите, с които ще занимаваме тази година. За този велик ден си пожелаваме отново здраве. С тази разлика, че вече много повече оценяваме стойността на това пожелание. Постигнахме, че когато сме здрави, можем да направим всичко. Да бъдем добри, да спомагаме едни на други, да се подкрепяме, защото това ни помага да се справим с трудностите. Така че, нека бъдем здрави, нека бъдем благословени и да помолим Господ да се смили над нас и да ни благослови. Честит празник!